Рецепти за живота ви обещах, че ще ви срещам с хора, които са вдъхновяващи и изключително мотивиращи. Първият човек, с който ще ви срещна, човек, който е част и от моето ежедневие. Това е професор Ваня Матанова. Здравейте! Здравейте! По принцип си говорим на ти, само че сега, понеже записваме, ще си говорим на вие. И каква всъщност беше моята идея, и много благодаря, че откликнахте на това нещо. За мен вие сте човек, който е много, изключително много помагащ, не само с професионализма си, а и с човечността и отношението си. Това е моето персонално впечатление и много ми се иска някакси да стане това по-широко достъпно. За да обясня как всъщност аз се запознах с професор Матанова, имах ситуация с по-голямата ни дъщеря, при която бях притеснена заради промяна в нейното поведение, която си обяснявах с началото на учебната година. Тя тръгна първи клас и реших да се консултирам. Има ли нещо, от което да се притеснявам? Как мога да съм полезна? Как мога да реагирам по най-добрия начин за моето дете? И това всъщност е първото нещо, което искам да попитам. Знам, че е много общ въпроса и знам, че от дете до дете разликата е огромна. Ситуациите, които могат да провокират промени в настроението на децата, са различни, но все пак, когато видим, че детето ни е по-емоционално, има ли нещо, което може да приложим като нещо полезно, което да е най-доброто като реакция? Много често чувам това определение от родители за децата, че са много емоционални. И аз винаги отговарям, че слава Богу, много е хубаво човек да е емоционален. Въпросът е да може да си контролира емоциите, да може да ги разпознава, да разпознава тези на другите, за да може да установи добър контакт. По-скоро това, за което говорите, е някаква промяна в поведението на вашата дъщеря. И тази промяна на поведение винаги е обусловена наистина от някакви много интензивни емоции. Като тези интензивни емоции, те могат и да са позитивни, могат да са и негативни. И това, което е важно, е основния грижа се най-често майката. Тя да може да разпознае емоциите на детето и да ги назове. Това обаче означава, че тя самата е достатъчно диференцирана емоционално и може да разпознае емоциите и да има дума за тях. Защото когато няма такава емоционална диференциация, или са упреци по отношение на детето, защо се държи така, наказания, изолация, неглижиране и така нататък, от което тези несъответни, да кажем, поведенчески модели се увеличават още повече. Така че първото, ако въобще можем да говорим за някакъв съвет, но все пак препоръка, родителя, основния грижа се да може да разпознава емоциите на детето. И да ги назове. Да ги назове. Да каже, да, разбирам, че сега си много ядосана, разбирам, че сега си много тъжна, и да обясни веригата, през която минава това дете. Тоест имала някаква ситуация, която е предизвикала съответната емоция, и тази интензивна емоция предизвикала някакъв поведенчески модел. Аз получих много ценен съвет, който приложих и наистина видях, че действа. И това е точно в ситуация на афект, го наричам аз, супер странна промяна на поведението, рязка. Просто да се приближа до нея и да я прегърна и да я върна към нещо, което като бебе съм ми давала най-много, нали? Някакъв звук, някаква песничка, нещо, което просто в първи момент да успокои и след това вече да водим разговор. Убедихте се, че действа, нали? Това беше като с вълшебна пръчица, наистина. Просто тя беше изпаднала в едно такова много ядосано състояние. И обикновено в такива състояния, особено в забързаното ни ежедневие, цялото нещо е: ох, моля те, спри, чакай, успокой се. Нали? А в случая си казах, ще опитам това нещо, просто се приближих до нея, казах, моля те, ела да те прегърна, взех я и буквално си я залюлях, така както когато беше бебе. И аз я усетих за секунди как тя се отпусна. И две минути след това тя дойде и каза: ох, мамо, как се ядосах, извинявай, че така се ядосах. Никога не се беше случило по този начин да се развият нещата. И за мен това беше нещо много полезно и ми се искам, ако има такива, не знам, трикове, такива полезни неща, нали, които да използвам, понеже аз го споделих после на мои приятелки и познати, как съм опитала, как съм получила този съвет и съм го приложила и колко добре се отразило. И те ми казаха, ама казвай повече такива неща. Аз казах, ама не съм аз съм един проводник в случая, нали? Просто има хора,
които наистина познават материята, знаят как да, какво да те посъветват. Оттам пък тръгна разговора, ама ти тръгна на психолог, така ли? Казвам, да, защото имах нужда от съвет, аз не съм убедена, нали, естествено. Ще попитам майка ми, ще попитам приятелка. Много от нас често се срещаме с еднакви проблеми. Само че аз не съм учила за това нещо. Аз не познавам начина, по който трябва да се случват нещата, как трябва да посъветвам, как е по-правилно да реагирам. Вярно е, че от дете до дете, от човек до човек, нали, има огромна разлика, но все пак, да, аз ще се чувствам много по-уверена и спокойна, ако получа професионално мнение и съвет. И така се озовах тук, където всъщност за мен е нещо изключително полезно и разтоварващо, но когато го коментирам с приятели, се сблъсквам и с едно такова мнение, ама наистина ли ходиш, някак си плахи и си казвам, Боже, още ли го има това нещо? Нали, хората си мислят, че за да се консултираш с психолог, трябва да имаш някакъв проблем. Нали, а не, че може да е като превенция, в смисъл ти се лекуваш предварително, нали, подреждаш ежедневието си по начин, по който да не се стига реално до проблеми. Какво е разбирането на хората? Че го има още това, има го. Нали, знаете популярния израз, няма да ходя на психолог или не съм за психолог, защото не съм луд. Да. Нали, това е много разпространено, макар че аз мога да проследя последните 30 години какво се случва с тази стигма в България. Тя безспорно е леко поразчупена. Не е чак така, както беше преди 30 години със сигурност, но съществува все още едно такова мнение. Още по-голяма е стигмата към психиатрите. Вие самата сте го усетили. Всеки от нас в живота, който живеем, има някакви проблеми, има някакви неща, с които трудно се справи, има някакви ситуации, които му влияят по негативен начин. И наистина е редно човек да се консултира с този, който е учил за това. Точно така. Като че ли се още битува мнението, че психологическите знания са по-скоро някакви личностови качества, а не са строго научни знания. Тоест, ако си емпатиен, ако си добър, ако си топъл, можеш да даваш някакви препоръки и те няма да почиват на някакви, кой знае какви структурирани знания. А пък при нас все пак това всичко е структурирано много години обучение, много години супервизия. И аз винаги казвам, аз няма да дам препоръка как се строи мост. Защото не съм, строителен инженер. Но мога да кажа нещо, което да е полезно за нещата, които са свързани с психичното здраве, с психичното функциониране, с себепознанието, с начините за комуникация с другите и така нататък. Там мога, но мост не мога да строя. Да, но трябва ли да се стига до там да имаме проблем? Както, примерно, нали, аз си направих аналогия с заболекаря при нас с децата. Получих съвет, не дей да чакаш да водиш децата на заболекар, когато вече имат кариес, защото ще свързват първото си ходене с някаква отрицателна емоция и оттам от това остава за цял живот. Започни да ги взимаш с теб. Те започнаха да идват с мен, въртят се по столовете, с тези нагоре-надолу ги возят, подаряват им някакви стикерчета и не знам какво. И те сега ходят на профилактични прегледи и ме питат, мамо, кога ще ходим на заболекар, нали? И за тях това не е нещо страшно. Е, това е превенция. Точно превенция. Така. При нас също има превенция и тази превенция е свързана с майчиното здраве, с майчиното функциониране. Защото до края на първата година се оформя един така сравнително дълъг процес, все пак една година, който се нарича привързаност. Това е контакта между майката и бебето, който контакт може да формира сигурна привързаност, но може да формира и несигурна. Кога се формира тази сигурна привързаност? Тогава, когато майката е достъпна и откликваща. И двете неща са важни, защото тя може да е там, но да не е откликваща на нуждите на детето, на потребностите на детето. А тези потребности са както физиологични, които много често хората се фокусират, така и емоционални. Тоест детето има нужда от допир, има нужда от говорене, има нужда от топло отношение, има нужда от разпознаване на сигналите, които дава. И ето този период, една годишния период, е изключително важен като превенция за проблемите, които могат да се появят по-нататък.
Тоест, сега в тази връзка само да попитам това с ще го оставям да плаче детето и така нататък, тотално не е препоръчително, така ли? Не е препоръчително дългото плачене. Това не означава, че трябва да има някаква хиперпротекция при всяко мрънкане да се задоволяват някакви потребности. Но тук е изключително важно майката да бъде сензитивна, т.е. да разпознае емоцията, защото има 19-20 видове плач на малките деца. Да. Тоест едно е плача от налагане, друг е плача от болка, третия е плача от това, че вижте ме, забележете ме, аз съм тук, имам потребности. Тоест тая сензитивност е много важна на майката и как ще реагира тя на този плач. Както децата, които много дълго време са останали да плачат, така и тези, които въобще не има дадена тази възможност да плача, са еднакво рискови и после нещо да се случи. Това е много вярно, между другото, за плача, когато аз ми престоеше първото раждане и казах как ще знам сега дали плаче, защото е гладна или защото и се спи. И ми казваха акушерките, ще го разпознаш. Аз се как да се науча, нали? То май не се учи, ами просто го... То не се учи, но е въпросът да бъде важен въпрос у майката. Да се вслушва в плача. В момента, в който започне да се вслушва, да свързва ситуации, да знае какви са потребности, тя ще почне да ги различава. Не бих казала, че това е вродено, но вродена е тая сензитивност. Тая възможност да искаш да се научиш, да си поставяш тези въпроси, да си достатъчно наблюдателен какво се случва с това дете. И тогава, разбира се, става. И сега ще прехвърля от детето към майката. И не само към майката, и към татковците, и не към родителите, въобще към всички хора. Много често покрай раждания или промяна някаква стресова работа или натоварено жене или каквото и да е, все по-често аз с познати говоря за бърнаут, за депресия, за всякакъв вид обострени състояния, които всеки сам, там някъде си обяснява сам за себе си, не съм се наспавала много работа, но наистина започват някакви много така интензивни промени в поведението. Има ли го това нещо и може ли, като говорихме преди малко за превенция, има ли как да се защитим в ежедневието си, как да разпознаем, че примерно тръгваме към тези състояния депресивни и може ли да противодействаме на това нещо? Аз категорично смятам, че може да се противодейства. Разбира се, има тежки периоди в живота на човека, когато се очаква да изпадне в някакво по-тежко състояние. Но тези състояния, които сега изборявате, и депресията, и паникатаките, наистина се увеличиха последните години. Не трябва да забравяме, че ние бяхме в двугодишен период на изолация. Все още не са достатъчно изяснени последиците от това за психичното здраве, но категорично се знае, че има такива последици. По отношение на депресията, например, се знае, че в близките 2-3 години всеки трети човек на планетата ще бъде депресивен. А което звучи много страшно. Да. Тук все пак трябва да го уточня, че не винаги ще става въпрос за клинична депресия. Т.е. тази, която изисква медикаментозна терапия, хоспитализация и така нататък, но депресивните тенденции в човечеството вече се виждат. И тези депресивни тенденции са свързани с това, че ние живеем в нова цивилизация. И тази нова цивилизация е коренно различна от това, което познаваме и знаем. И на базата на това се получи някакво огромно разминаване между поколенията, което пък даде усещането на по-възрастните, да кажем, зрелите хора, усещането за несправяне, дали с родителските отговорности и задължения, дали с професионалните, това усещане, то засилва тревожните тенденции и оттам засилва и депресивните такива. Така че тази нова цивилизация, която е свързана преди всичко с нежив контакт, изключително много променя функционирането и емоционалното, и социалното, и интелектуалното, поведенческото и всякак, защото всяка една комуникация е само на базата на емоцията. Не може да има пълноценна интеракция, ако няма емоционална свързаност. А когато тази комуникация се извършва не наживо, не директно, постепенно се свива тази възможност за разпознаване на емоциите на другите. Емотиконите не вършат работа.
И когато се свие тази възможност да разпознаеш другия, какво усеща, какво преживява, с каква е емоционал, няма как да имаш пълноценен контакт с него. И това също увеличава тези тенденции за тревожност, депресивните тенденции, с които много често се сблъскваме. Какво трябва да се прави като превенция? Ами, много работи според мен могат да се правят като превенция. Някак си част от тези неща се приемат и направо ще го кажа несериозно, защото аз винаги казвам на моите клиенти, пациенти, намерете нещо, което ви е приятно. Нещо, което ви доставя удоволствие. Нещо, което е извън професионалната ви ангажираност. Намерете нещо, което да е грижа към вас самите, за да можете да се усещате значими, важни. Защото когато човек се грижи за някого или за нещо, то означава, че той го припознава като важно. И тези грижи към самия себе си, дали това ще е хобби, дали ще е някакъв вид спорт, дали ще са позитивни срещи с приятели, много неща могат да се. Това дава друга перспектива на функционирането. Тоест, не сме ангажирани само с това колко часа ще работим и какво ще получим за тези часове като материална облага, а ще имаме и нещо друго, важно. Ние самите ще бъдем важни и другите около нас ще бъдат важни. И тук има още едно важно нещо, което е един от така трудно разбиваемите митове в българската културална среда, че когато човек се грижи за себе си, той е егоист. От здравия егоизъм нищо по-хубаво няма за функционирането на човек. Здравия егоизъм предполага, аз се грижа за себе си, за да бъда добре. И когато аз съм добре, всички около мен също ще са добре. Когато нямам грижа за себе си, аз естествено няма да се чувствам добре, няма да функционирам по добър начин. И това ще натовари и другите около мен. Защото започвам да имам очакване, че някой друг трябва да се грижи за моето добре. Именно. А то не се случва. Именно. И аз почвам да имам вече неприятни емоции, свързани с това. Така че превенцията е преди всичко грижа за себе си, грижа за физическото, но и за психичното здраве. И това не винаги е свързано с професионална помощ. Човек може да направи неща за себе си, които да го подкрепят като функциониране. Страшно много благодаря за всичко, което ни споделихте. Аз имам още много-много въпроси и много ми се иска да говорим още, но малко ни притиска времето в случая. Все пак си запазвам правото някой път, ако е възможно, да си поговорим още, ако е възможно. С удоволствие, заповядайте. Много благодаря. Надявам се да ви е било полезно, да ви е било не само полезно, ами да сте се мотивирали да направите това, с което завършихме всъщност разговора, нещо за себе си. Спортувайте, отидете навън, отидете сред природата, сгответе си нещо вкусно, пуснете си любима песен, отделете си време да прочетете книга, вижте се с човек, който ви е приятно да си говорите, проведете разговор или наживо, просто направете нещо, което ще ви накара да се усмихнете. Или си сложете една маска на лицето, например, и си кажете, ами днес ще направя това за себе си. И правете по нещо такова всеки ден. И ще се видим в следващата седмица. Имаше предвид такава маска, да, нали? Не такава. Да.